Древните римляни били свикнали да ги побеждават. Те можели да губят битка след битка, но въпреки това да печелят войната. Империя, която не може да понесе тежки удари, не е никаква империя. В средата на II век, преди Христа, едно малко планинско градче Нуманция, населено с местните келти, дръзнало да отхвърли римското иго. По това време Рим бил безспорен владетел на целия средиземноморски регион. От своя страна, келтите разполагали единствено със страстна любов към свободата и негостоприемен терен. Легион след легион, римляните били побеждавани и принудени да отстъпват. През 134 година преди Христа търпението на римляните се изчерпало. Сенатът решил да изпрати най-изтъкнатия си генерал в името на Сципион Емилиан. Той разполагал с 30-хилядна армия. Решил да не пилее живота на своите войници и изградил мащабни укрепления около Нуманция. Така прекъснал връзката на града с външния свят и гладът свършил неговата работа. Местните жители сами подпалили домовете си и избрали да загинат в пламъците, отколкото да бъдат роби на Рим. В историята няма справедливост. Повечето култури в миналото са станали жертва на безмилостните империи. Империите също рухват рано или късно, но обикновено след тях остава богато и трайно наследство. Повечето от хората днес са наследници на една или друга империя. Империята е политическа система с две важни характеристики. За да бъде приложимо това определение, трябва да е налице господство над значим брой различни народи. Второ, империите се отличават с гъвкави граници и неограничен апетит за разширение. Те са в състояние да асимилират нови народи с техните територии. Благодарение на тези две свои отлики, империите успяват да обхванат различни етнически групи. Те не винаги са продукт на завоевания. Атинската империя започва съществуването си като доброволен съюз, а Хабсбургската империя дължи възхода си на ловко изплетена мрежа от династически бракове. Освен това, империите не е задължително да се управляват от император. Британската империя, например, има демократична форма на управление. Сред днешните демократични империи можем да споменем холандската, френската и американската, както и съществувалите в миналото римска и атинска империя. Размерът също няма кой знае какво значение. Има и недорасли империи. Атинската империя в своя апогей е по-малка по територия и население от днешна Гърция. Ацтекската империя е по-малка от днешно Мексико. И двете обаче са империи, докато днешните Гърция и Мексико не са, тъй като първите постепенно са покорили десетки малки държавици, вторите не. Атиняните господстват над повече от 100 до тогава независими градове-държави. Ацтеките са владеели около 400 племена и народи. Как е възможно толкова различни групи хора да се поберат на скромната територия на една съвременна държава? Възможно е, защото в миналото по света е имало много повече народи с по-малочислено население. Земите между река Йордан и Средиземно море в библейски времена са приютявали десетки народи, племена, царства и градове-държави. Империите са една от основните причини за драстичното намаляване на многообразието сред хората. Истината е, че империите са най-обичаната форма на политическа организация за последните 2000 години. През този период повечето хора на света са били поданици на една или друга империя. Империите са изключително стабилни форми на управление. За повечето е било особено лесно да потушават въстания. В общия случай причина за краха им е външно нашествие или разцепление сред управляващия елит. Повечето от покорените народи не са успявали да се освободят от имперско владичество. Болшинството са оставали в подчинено положение в продължение на стотици години, постепенно сливайки се с останалите покорени народи. Когато Западната Римска империя рухва през 476 година, покорените от нея народи като келтите, етруските, лузитанците и други не възкръсват от останките на Рим. От тях няма и следа. Биологичните наследници на тези хора вече мислели, говорели и почитали боговете си като римляни. В много случаи разрушаването на една империя не водело до независимост на подчинените от нея народи. Вместо това,
Нова империя запълвала празното пространство. Това е най-очевидно в Средния изток. От възхода на Неоасирийската империя преди 3000 години до краха на Британската империя през 20 век, Средният изток е преминавал от ръцете на една империя в тези на друга, като палка в щафетно бягане. По времето, когато британците изпуснали палката, арамейците, финикийците и едомитите отдавна били изчезнали. Вярно е, че днешните евреи, арменци и грузинци претендират, че са наследници на древните народи от Средния изток. Изграждането и поддържането на империя обикновено изисква брутално избиване на големи части от населението. Стандартният инструментариум на империите включва войни, поробителство, изселване на друга територия и геноцид. Когато римляните нахлуват в Шотландия, те срещат ожесточена съпротива от местните племена и в отговор съсипват цялата им страна. Каледонският вожд Калгак нарича римляните най-големите главорези и добавя, че на убийството и грабежа те дават лъжовното име империя. Това обаче не означава, че империите не оставят нищо ценно след себе си. Имперските елити използват печалбите от завоеванията за подкрепа на философията и изкуството. Значителен дял от културните достижения на човечеството дължим на експлоатирането на поробените народи. Тадж Махал нямаше да бъде построен, ако не бяха богатствата, натрупани от моголите в резултат от експлоатацията на техните индийски поданици. Днес повечето от нас говорят, мислят и пишат на имперски езици. Повечето жители на Източна Азия говорят на езика на имперската династия Хан. Днешните египтяни говорят арабски, определят се като араби и идентифицират напълно с Арабската империя, завладяла Египет през 7 век. Акадската империя на Саргон Велики е първата, за която има налична по-подробна информация. Саргон е цар на град-държава в Месопотамия. В рамките на няколко десетилетия той успява да завладее обширни територии. Владенията му се простират от Персийския залив до Средиземноморието. Акадската империя не просъществувала дълго след смъртта на своя основател. През следващите 1700 години асирийците, вавилонците и хетите следвали неговия модел. Империите играят ключова роля за сливането на множество малки култури в няколко по-големи. Идеите, народите и стоките се движат много по-лесно в границите на една империя. Повечето имперски елити вярват, че работят за общото благо на всички жители на империята. Културните идеали, разпространявани от империите, рядко са творение единствено на управляващия елит. Относително лесно е било за имперския елит да възприеме чужди идеи, норми и традиции. Повечето империи полагат основите на хибридни цивилизации. Имперската култура на Рим е почти толкова гръцка, колкото римска. Културата на империята на абасидите е отчасти персийска, отчасти арабска и отчасти гръцка. В империята на САЩ американският президент с кенийски произход може да яде пица, гледайки британска драма, посветена на арабското въстание срещу турците. Претопяването на различни култури не прави по-лесна асимилацията на победените народи. Процесът на асимилация често е болезнен и травматичен. Не е лесно да изоставиш познатата местна традиция, а още по-трудно е да възприемеш нова култура. Представете си как се е чувствал един ибериец от висшите класи, живял век след падането на Нуманция. С родителите си още говори народния келтски диалект, но е усвоил и латинския. Научил го е, защото му е нужен в търговията и комуникацията с държавните власти. В някои случаи процесът на асимилация разрушавал бариерите между стария елит и варварите. След столетия, имперска власт, всички поданици на Рим получили римско гражданство. Неримляни се издигнали до висши чинове в римските легиони, а някои получили място в Сената. През II век Рим е управляван от поредица императори родом от Иберия. Управлението на иберийските императори от Траян до Марк Аврелий обикновено се определя като златна ера за Римската империя. След този период почти всички етнически бариери рухват. Император Алгебал е сириец, а император Филип го наричат арабина. Новите граждани на империята
прегръщат римската култура с такъв плам, че векове след рухването хората продължават да говорят на нейния език, да живеят според нейните закони и да вярват в християнския Бог. Сходен процес протича и в Арабската империя. Когато е основана в средата на 7 век, в нея е налице рязко противопоставяне между управляващия арабски елит и подчинените египтяни, сирийци, иранци и бербери. През това време подчинените народи не са мюсюлмани. Много от поданиците на империята постепенно приемат исляма, арабския език и хибридната имперска култура. Преминалите в новата вяра се стремят да бъдат третирани като равни в рамките на империята и в света на исляма. В крайна сметка египтяните, сирийците и месопотамците все по-често били третирани като араби. Арабите във все по-голяма степен отстъпвали под напора на неарабски мюсюлмани, като турците и иранците. Големият успех на арабския имперски проект е в това, че произведената от него култура е възприета с ентусиазъм от множество неарабски народи, които продължават да я поддържат, развиват и разпространяват дори след като империята рухва. По време на модерността, европейците завладяват по-голямата част от земното кълбо под предлог, че разпространяват по-висшата западна култура. Индийци, африканци и араби започват да учат английски, френски и испански. Те приемат идеята за човешките права и започват да следват западните идеологии, като либерализма, капитализма, комунизма и така нататък. Редица политически движения се стремят да прочистят културата от империализма. Вероятно може да се твърди, че част от хилядите култури, възникнали в зората на писмената история, са били чисти и свободни от външни влияния. Никоя късна култура не може да претендира за автентичност. Всяка култура поне отчасти изхожда от наследството на империи и имперски цивилизации. Помислете за смесените емоции между Индия и Великобритания. Британската окупация на Индия е довела до смъртта на милиони индийци и е причина за експлоатацията на милиони други. Въпреки това, мнозина индийци са приели редица западни идеи. Британската империя избива жителите на субконтинента, но същевременно сплотява в едно воюващите княжества и така създава общо национално съзнание и единна държава. Великобритания полага и основите на индийската правна система, създава административната структура и изгражда железопътната мрежа на Индия. Английският език все още е официален в страната и индийците са запалени играчи на крикет. Още преди 2000 години повечето хора са били поданици на империи. Изглежда правдоподобно да предположим, че и занапред ще бъде така. Не е задължително бъдещата империя да се ръководи от една държава. Тя може да се управлява от мултиетнически елит, обединен от общи интереси и споделена култура. В началото на този век светът все още е разделен на около 200 държави. Нито една от тях не е истински независима. Всички зависят една от друга. Техните икономики формират глобална и финансова мрежа. Икономическа криза в Китай може моментално да срине икономиките от другата страна на планетата. Културните моди също се разпространяват със скоростта на светлината. Почти навсякъде може да опитате индийско къри, да гледате холивудски филми и да слушате кей-поп. Предприемачи, политици и учени говорят един и същ език и споделят еднакви възгледи. Тези 200 държави във все по-голяма степен имат еднакви проблеми. Междуконтиненталните балистични ракети и атомни бомби не познават граници и никоя нация не може сама да се справи с тях. Климатичните промени също застрашават оцеляването на човечеството и нито едно правителство не може да се пребори с тях само. Новите технологии, като биоинженерството и изкуственият интелект, ни изправят пред по-сериозно предизвикателство. Те могат да бъдат използвани да се трансформират нашите тела и умове. Чрез тях могат да се създадат напълно нови жизнени форми и да се промени бъдещия ход на еволюцията. Не е много вероятно човечеството да може да посрещне тези предизвикателства без глобално сътрудничество. В продължение на 2500 години безброй империи се опитват да създадат универсален политически ред в името на благото на всички хора. Това беше всичко от днешното видео.
Ако искате още такова съдържание, цъкнете лайк и се абонирайте точно сега. До следващия път, бъдете яки!